Първи ден в Ханой. Добро утро. Ами, дъждовно. 20 градуса. Няма почти никаква видимост в небето. Много голям смог. Още вчера като кацнах имаше супер голям смог. Моят хотел е в центъра, в Стария град. Сега отивам в най-известното инфлуенсърско кафе The Note. Там може да си пишеш такива пожелания и цялото кафе налепено с пожелания. Градът е динамичен, ама може да се ходи по улиците, в смисъл съвсем нормален град. Хотелите са... Моя е 4 звезден, но европейски стандарт 3 звезден. Интересно е, харесва ми за сега. Хората не говорят почти никакъв английски. В смисъл трябва се с преводача да се говори с тях. Иначе първи впечатления, ефтино е. Така е, смисъл много чужденци има от Европа, от всякъде. И изглежда доста туристическо. В смисъл тук поне в тази част всички хотели са само с туристи. И така, малко по-студено, откъдето идвам от Шри-Ланка, но пък на мен ми харесва, защото тази Шри-Ланка направо с тези 32 градуса и тая влажност ме побъркаха. Тук има много хубави хотели, в смисъл и така поне изглеждат. Хигиената е окей. Храната ми харесва до сега. Съм поръчвала, един път поръчах на Grab, днес ще съм навънка. И така. Ще се включа по-късно.